mă plâng să plâng. Așa, așa, să-i dau mătră. Cum treci? Nu să vezi, stai să mă întorc. Asta absolută, mă, te inspiră. Aia, maxim. Чакай, преди да се удари там! Бегайте, бе, бузеранти! Това е човека, който е как паяк. Няма спиране при него. И неуморим. Така е. Това е граф Дракула. А, тъй. Това е човека, който уби жабата без да размъти гьола. Да. Преди да си легне, си мие краката. Не го изпъсва па. Фрецки ляга! А, тъй. Така е, няма да спориме. От две, с левата и с десната ръка. Така е, Като много. му омръзне, кара друг. Ей! Това ми. Дай шамара. Искаш ли шпатла? Чакай да спазваме! Ти ли спазвата? О, Киро, шпатлата. Керел с пакле, с бункера. Ще ме къде си мене, ти ли спазвата? Киро или Киро? Дили. Джилю. Дилю. Джилю. Дилю. Добре, Джилю. Мама ти пука за Дилю. Чай ще не мога да се смея. Така, един момент, само обърни към него, защото не можах да го разбера как беше. Дилю или Тилю? Дилю. Джилю. Тилю в рапчето. Последно? Тилю пичето. Айде, завейте, магаре! Така е. На работа ли не чуваш? Къде няма да? Капитана. Индиана Джонс. А? Индиана Джонс. Това е Индиана Джонс. Това е лулата на мира. Това е индианска работа, хата на народ. Обе, това е бедното куче. Чакай малко, много тънък глас иска. Я по-дебел. Това е гласа на България Соколи. Чакай малко. Я кажи нещо, ти си българче красиво. За Бойко Борисов. Какво се е случило? Това е българ да те кара на страйти и да те кара да победи. Ти, защо Бойко Борисов те накара да чака Чехия да се качиш на скъде? Защото няма кой да спокоя, така и аз. Да ги оправим, кажи. Да ги спокоя. Какво одобрявате? Одобрявате? Това детенце е на 6-7 години циганче, сръбско циганче. Слушай как пее. Това ние говорим... Това е Лоренцо Лама. Аз знам, че има твоен глас. Целият сръбски оркестър на Националното радио дигна клипа. Ако му гледаш, ще плачеш. Утре, аз съм го чувал. Няма че не Тръпай. Сега, дърпаш или пушиш или вадиш? Това е лулата на мира, това е старата мечка, а това е бесното куче. Това е Рамадан Осеминоград. О, Рамадане, какво правиш ти в Прага? Прага ли, Чехия или къде? Точно в Чехия, столицата на Прага. Нека ма пита, тук кмета ма пита. 7-8 години, бе, човек. Работа е застанала много. Ти казвам, бе. Чекай да се изкаже. Лъска обувки, бе, брат. Рамбо, почекай малко, почекай. Рамбо, Сега, Чехия, Слушай сега какво работа много да късала и ба Рамадан трябва да дойде. Дръбни бе, Рамадан, дръбни тази пура, запаля му пурата, не го. Слушай. Запаля му пурата, Силвестър. Така, да дръбни. Да, Рамбо. бъде. И... Дърпай. Добре, бе, Лулата на мира. Ама това е интернационално.
Това моя камарат. Ето е Рамбо, като качо. Ето е. Ето Рамбо, Тук се прави на тарикат, а колко чехини обърнал само уси знае. Весо, не знаеш мъжоти какво прави тук. Знаеш къв педерас се станал. Не е верно, не е верно. Дърпай симата, дърпай. Внимание! Да говорим от къде беше? Афганистан. Монтана. Чекай. Монтана съм. Къде, чакай, къде сме? Чехия или Полша? Чекай сме. Всеки ден вика Полша. Може би Полша, какво беше? Сега пълно пазема найми. Кой как? Целият свет е наш. Така е. Обясни ми ти, господине, как Да. си Диня ли беше? Каун ли беше? Кажи ми, защо не си пускаш мустак? Обичам мутак, обичам долните мутаки. Обучиш мутак, нали? Мустак. Дака ми Дала, защо го смучиш като жена? Ядраш са мъжка. Ба се не ще знае, аз ще живея. Той, снимай насам кадрите. Той, как се казваше? Али Чауш. Селим, това е Селим Бекташ. Салим Бекташ. Така, от филма Изаура. Леонци, ако сте виждали, бите. А това е Лоренцо Ламос. Големи не е бътек. Човека, който уби жабата без да разбъти хило. 20 евро да лежиш. А това е Симо от... Къде беше бе? Аз съм от Стара Загора. Лъже. Как да лъжа, бе, ще геба майката, който ни вярва. Той няма да спориме. Обаче помагат. Ето, изима амфетамини и той се дрогира. Ето го. Това е, как се казваше? Виагра. Това е Виагра. Така. Той е Дяло кар. така, он пие тази Виагра, че иначе се опиква краката. Да си не опитва галошите. Айде, жандаря ми. Само да вечер, най-гости. Всички поздравявам от България, да си живи здрави. Работим всичките. Мартап, мисля, сега беше мартап. Им е работа, Няма да беше да не се жени. който не вярва, за да види. Ако някой не вярва, който гледа този клип, нека да види, че човек, без очила, Това е жива истина. щеше да закъса, обаче с очилата е бал 19 жени. Кеки. Виж какво правят очила. Късметлийски цайси. А тие, А аз съм турала ние бати педерастите очила. Аз ги слагам от зора, човек ги слага за Жилио. късмет. ти с тези очила си направил терминатор да му намали. А? Он е играл от трета серия. Не, ние сме вътре в очилата, бе. И се ренегат. Смей се, какво се застава, няма да снимам. Съжалявам всички, които ме познава от целия свят. И всички уважавам. Най-вече малако на мога. Не на пиле, Минка малко поздравява. Милко Малако, Минка свирката. Пепа Сосозо, също, Моего горе. колежка. Пепа Христова е супер. Поздравяме Симоноград, Димоград, Хаско. Другата седмица, че ми пее да Я много поздравям моята булка, поздравям последната мода, последната булка. последната булка, поздравям. Предпоследната, не знаеш. И поздравям внучката си и му се Да взема. ти е жива и здрава. Всички племени си, родини всички поздравям. Да са живи здрави. Дай! Идат! Къде са, не ги вида? Не, къде да ги Ей, какво помръдвах? Помръдвах, еса! Яша. Яс! Рамбо да Ерел бе ги пее. И пеел горда. Пие пръча. Пише друго.
Я стани малко, стани. А? Стани го напред. Стани. Айде. Двамата Рамбовци ставайте. Това е капитана и Рамбо игра. Айде. Кораба потъна, бе, Голяма тия стойка, хора. голям за него. Та голяма фатка толкова влезе в дискотеката, ще ги морива. Да. Кой искаш да... Ако идем на дискотека, ще ги морива. Мисля, да, Голяма фатка, ме. Това ако не фанеш, ще ги тана, не ще ги... Да, е така умират от тия стойки, ма. Те тук е такуха, е културно, не? Е така стойки има ли, хай? Виги. Право си. Това вече е смъртното. Ще пуснеш парно. Чао! Пао! Не, Яваш! да ме намисли. Помогни на човека, не помогни му! По-късно. Слушай, посредно назад, къде Това е готина му. Там, много се няма. О, както си. Не, остави. Това вече е музика. Това е класика. Малко не вериш. Това е класика. Сега, Това е типично.